this upon them program. Здравейте всички, това е нови епизод на Okean Survival. Имам много тежък. Така ще диамант. Да го разширя малко. Първо ще гледам там съм попал. Даже аз. Търсиме чувам ли се? Чувам ли се? Да, ще отида. Хиляди че съм полегнал на стол. Така е по-добре. Още ли? Да изключите телевизорче. Това е дистанционно, бе! Така. Връщаме се. Хлебче папаме, папаме. Така. Ай ти че бе. Така. Материал. Да отида ли там? Айде. Колко време? 4 минути нещо. Айде. Какво да правя в този видео? Ще събера дърво.
О, ще какво ще направя. Ще направя, забравих му името, къде се раждат зомбите вътре и пада долу. Да, то се казва, забравих му името. Але, майко. Оу, изобщо не ми е удобно вече. Свърши. Така. О, ще паузирам като такова. Айде, бай. Така, върнахме се и ми свърши гърта и се върнахме още. Вижте колко съм взел. Сенситивите що е толкова бързо. И мисля да качвам клипища на Street Level Racing Rally. Не дай игра, сега ще вкажа. Да. Street Level. Това бе, не кефи. Така. Спим. Яко. Сега следващия клип ще бъде Street Level Racing. И това беше всичко за този епизод. Аре, бай, до следващия път. Гласа ми изтърне вече.